Има моменти в живота, когато човек се поглежда в себе си и осъзнава, че е позволил на собствените си сили да заспи. Той чувства как отлагането разяжда дните му, как липсата на цел източва енергията му, а тихата болка от това, че някой, който някога е проявявал интерес, просто изтива. Това е онова горчиво чувство, че винаги си с една крачка назад, сякаш собственото му присъствие няма никакво значение. И точно тук стоицизмът идва като остър меч, напомняйки му, че светът уважава тези, които уважават себе си, и игнорира онези, които се изоставят. Може би сте преживявали това и преди. Съобщения, на които някога е отговаряно с ентусиазъм, сега пристигат хладно. Срещи, които са изглеждали обещаващи, се превръщат в отменени в последния момент. И жената, която е разпалила чувствата ви, започва да ви третира като опция или още по-лошо, като зрител в живота си. Няма нищо по-болезнено от това да осъзнаете, че сте вложили енергия там, където няма реципрочност. Но истината е, че тази болка може да се използва като гориво за трансформиране на вашето отношение, вашата увереност и вашата мъжка идентичност. Мъжете, които овладяват самоконтрола, не студения самоконтрол, а мощния самоконтрол, роден от самосъзнанието, започват да виждат, че признателността не е нещо, което искаш, а нещо, което тихо печелиш. Както в страхотните филми за преодоляване на незгодите, главният герой не печели уважение като проси, той го печели като се развива. Помислете за герои като Роки, Максимус и други, Гладиатор или дори стоически фигури като Марк Аврелий. Те не постигнаха нищо, като се поклониха. Те станаха непоклатими. И това е, което събужда съжаление у онези, които не са те ценели. Когато един мъж се научи да култивира достоинство, стане емоционално самодостатъчен и възвърне вътрешната си сила, нещо се променя. Той вече не реагира от нужда, той реагира целенасочено. Спира да гони нещата и започва да ходи твърдо. Спира да търси одобрение и се превръща в някой, който вдъхновява. Именно този вид присъствие кара всеки, особено този, който ви е подценил, да преосмисли как се е отнесъл с вас. Това видео е за мъжа, който е уморен да живее като зрител на собствения си живот. За мъжа, който знае, че има потенциал, но трябва да реорганизира ума си, да укрепи духа си и да се научи да се поставя в центъра на собствената си история. Тук ще говорим за нагласи, които трансформират, поведение, което внушава уважение, и стоически принципи, които ви помагат да си възвърнете естественото си самообладание. Мъжете, които избягват тези грешки, не само постигат повече, те стават лидери на себе си. Преди да започнем, абонирайте се за канала, включете известията и споделете с приятел, който се нуждае от тази подкрепа. И ми кажете в коментарите коя фраза представлява текущата ви фаза: истинско доверие, човек с цел или аз водя живота си. Стратегическото мълчание не е игра, а самоконтрол. Това е вид поза, която показва, без да казва нищо, че не си отворен за емоционални трохички. В свят, където всички реагират импулсивно, човекът, който знае как да прави паузи, е рядкост. Мълчанието не е отсъствие, то е солидно, твърдо присъствие, което смущава повече от всяка реч. И когато го използваш с достоинство, ефектът е незабавен. Много хора бъркат мълчанието с слабост, но това е липса на визия. Стоическото мълчание е съзнателен избор, емоционален щит, който ви предпазва от това да бъдете изтощени от онези, които не ви ценят. Това е моментът, в който поемате дълбоко въздух и си спомняте, че вашият мир струва повече от импулсивна реакция. Именно там демонстрирате емоционална самодостатъчност, защото не разчитате на ничия реакция, за да останете силни. Когато тя осъзнае, че не я преследваш, не й се обясняваш, не се опитваш да я убедиш в своята стойност, нещо във въздуха се променя. Контрастът между контролираната ти енергия и тревожността, която другите мъже проявяват, те кара да се открояваш естествено.
Човешкият ум цени това, което не контролира напълно, и тишината създава това пространство. Кара човек да се замисли, да преосмисли действията си и дори да почувства известно съжаление за безразличието си. Най-интересното е, че стратегическото мълчание не е за наказване на някого, то е за вашата защита. Това е акт на любов към себе си, а не на манипулация. Като във филмите за самураи, където войнат реагира само когато е необходимо и никога не хаби енергия. Това спокойствие има ефект. Хората започват да ви виждат като някой, който не се разтърсва от емоционални трохички и не моли за внимание. Но това изисква смелост. Лесно е да се отчаяш, когато посланието не стигне до теб. Лесно е да преследваш някого, когато те връхлети несигурността. Но човекът, който овладява самоконтрола, разбира, че всеки път, когато преследва някого, който го игнорира, той се отказва от силата си. Когато се оттеглиш с достоинство, си възвръщаш позициите. Твоето мълчание казва: нямам нужда да доказвам нищо, знам кой съм. И тази вибрация комуникира по начин, по който думите не могат. И най-силното от всичко е, че тишината създава плодородна почва за следващата стъпка във вашата еволюция. Тя ви отваря пространство да се съсредоточите върху себе си, да организирате живота си, да укрепите целта си. Това не е край, това е мощна пауза. Пауза, която подготвя въздействието на следващия ход. Защото когато се върнете в нова версия, тези, които не са ви ценели, усещат тежестта на собствената си небрежност. И това е само началото. Поставянето на граници е едно от най-силните нагласи, които човек може да развие, и любопитно е, че е едно от най-редките. Повечето хора живеят, опитвайки се да угодят, да се оформят, да се адаптират към всяка трошка внимание, и това тихо-мълком унищожава достоинството им. Стоикът разбира, че границите не отблъскват хората, те отблъскват само онези, които никога не са възнамерявали да останат. Когато определите какво толерирате и какво не приемате, вие ясно показвате, че животът ви не е за продажба емоционално. Много хора правят грешката да вярват, че търсенето на одобрение е знак за привързаност. Но на практика е точно обратното. Когато имате нужда някой да ви утвърди, вие предавате своята самодостатъчност на друг човек. Все едно казвате: кажи ми кой съм, защото аз самия не познавам себе си. Това автоматично ви поставя в по-ниша, крехка, почти детинска позиция. И нищо не убива интереса по-бързо от това. Хората започват да се отнасят с вас като с нещо за еднократна употреба, защото вие самите сте се поставили на този счупен пиедестал. Истината е проста. Когато не поставяте граници, учите другия човек да се отнася зле с вас. Всяко извинение, което измисляте, всеки втори шанс, даден без последствия, всяко съобщение, изпратено в опит да поправите нещо, което не е било по ваша вина, всичко това засилва идеята, че вашата стойност е предмет на обсъждане. А мъж, който жертва достоинството си за внимание, винаги се озовава в приятелската зона, отхвърлен или сравняван с други по-уверени мъже. Докато вие полагате големи усилия, те запазват самообладание, и това е, което поражда уважение. Поставянето на граници не е задължително да бъде агресивно. Става въпрос за това да бъдеш спокоен, твърд и дълбоко стоичен. Става въпрос за това да знаеш как да кажеш «не» без чувство за вина, да знаеш кога да се отдръпнеш, да знаеш кога нещо е престанало да е добро за теб. Става въпрос за това да се държиш като класически герои, които никога не са приемали да бъдат третирани като втора възможност, като Джеймс Бонд или дори Батман, които никога не молят за пространство. Те стоят там, внушителни, защото знаят собствената си стойност. И когато заемеш тази поза, цялата среда около теб се променя. Интересното е, че когато спрете да търсите одобрение, тези, които преди са ви игнорирали, започват да ви забелязват. Контрастът между мъжа, който отчаяно се нуждае от внимание, и мъжа, който поставя себе си на първо място, е огромен.
Именно в този момент възниква съжалението. Човекът, който не ви е ценял, започва да осъзнава, че вече не сте склонни да давате енергия на някой, който не ви дава нищо в замяна. И тази липса на нужда е магнетична, почти хипнотична. И точно както в предишната точка, поставянето на граници отваря вратата към нещо по-голямо. Когато казвате «стига» на неуважението, вие казвате «да» на себе си. Това е вътрешен етап, който засилва изграждането на емоционална самодостатъчност. Вие спирате да бъдете второстепенен герой в живота на някой друг и отново ставате главен герой на собственото си пътуване. И това препозициониране подготвя почвата за още по-дълбоки трансформации в следващите стъпки. Когато човек реши да насочи вниманието си към себе си, се случва нещо изключително мощно. Той спира да хаби енергия, опитвайки се да разгадае поведението на другите и започва да инвестира в това, което наистина контролира – собствената си еволюция. Стоицизмът винаги е подкрепял тази идея, че нищо не е по-ценно от овладяването на собствения ум и насочването на усилията към това, което зависи изключително от самия него. И когато направите това, вашето присъствие се променя, вашата стойка се променя и светът започва да реагира по различен начин. Най-големият капан е да вярваш, че фокусирането върху нея ще я накара да остане. Но истината е сурова и освобождаваща. Никой не цени тези, които се самоотвержено отказват. Когато поставиш друг човек в центъра на живота си, автоматично се отдалечаваш от центъра на собствения си. А това създава дисбаланс, който поражда отхвърляне, загуба на интерес и дори онова прословуто «ти си мил, но...» Ното винаги се появява, когато забравиш собствената си цел, защото липсата на цел те прави предсказуем, безличен и емоционално крехък. Фокусирането върху себе си не е егоизъм, това е емоционална интелигентност, това е разбиране, че трябва да изградиш нещо солидно, за да се превърнеш в мъж, който не проси за пространство, а естествено го заема. Когато тренираш, работиш по проектите си, разширяваш знанията си, грижиш се за външния си вид и ума си, ти се превръщаш в някой в движение. А движението поражда привличане. Докато други мъже просят трохи, ти градиш, а граденето е неустоимо. Този процес много напомня на пътешествието на героя в класическите филми. Главният герой печели уважение само когато се изправя срещу собствените си сенки, а не когато се опитва да запълни празнотата, като гони някого. Помислете за Роки, който тренира сам в ранните часове на сутринта, за Тони Старк, който възстановява живота си от нулата, или за всеки стоически герой, който става по-силен след падане. Те първо възстановяват вътрешната си сила и едва след това завладяват външния свят. Същото важи и за вас. И когато най-накрая пренастроите фокуса си, се случва нещо интересно. Тези, които не са ви ценели, започват да усещат въздействието. Липсата на наличната ви енергия им се отразява. Лекотата, с която живеете живота си, предизвиква изненада. Вашата дисциплина, преди невидима, започва да привлича внимание. Хората, които преди са ви третирали като резервен план, започват да осъзнават, че ставате по-малко достъпни. И това поражда съжаление, любопитство и дори един вид закъсняло уважение. Но целта тук не е да провокираш съжаление. Целта е да изградиш версия на себе си, която не зависи от външно потвърждение, за да съществува. Става въпрос за това да се превърнеш в мъж, който се събужда с яснота, който знае какво иска, който ходи с достоинство. Мъж, който не губи време в опити да докаже своята стойност, защото живее според собствената си стойност всеки ден. Този фокус върху себе си е това, което дава приемственост на целия процес и подготвя почвата за нещо още по-дълбоко, което предстои. Да запазиш достоинство, когато всичко върви добре, е лесно. Всеки може да го направи. Истинското изпитание идва, когато се сблъскаш с критика, студенина, незаинтересованост или онова мълчаливо презрение, което боли повече от думите.
Именно в този момент стоицизмът се превръща в броня. Човекът, който овладява самоконтрола, не реагира с отчаяние, не се опитва да наложи връзка и още по-малко се отказва от своята почтеност в замяна на внимание. Той остава спокоен, защото знае, че достоинството му е по-ценно от всяко временно одобрение. Често срещана грешка е прекаленото реагиране. Появява се критика и мъжът се опитва да се оправдае. Появява се презрение и той се опитва да угоди. Възниква безразличие и той се опитва да компенсира. Всяка от тези реакции, макар и да изглеждат като опити за разрешаване на проблема, в крайна сметка имат обратен ефект. Жената усеща несигурност, усеща отчаяние, усеща загуба на равновесие и нищо не разрушава привличането толкова бързо, колкото мъж, който губи собствения си център. Когато реагирате прекаленото, вие сигнализирате, че поведението й контролира вашата ценност и това ви поставя в уязвимо положение. Спокойствието от друга страна е магнетично. То показва, че не сте разклатени от мнението на другите и че самочувствието ви не е крехко. Спокойният мъж не бърза да отговаря, той мисли. Той не се отчаива от мълчанието на другите, той поддържа рутината си. Той не се опитва да поправи това, което не е счупил. Тази поза е самата дефиниция на емоционална самодостатъчност, защото показва, че не зависите от ничие настроение, реакция или потвърждение, за да останете цялостни. Това отношение много напомня на великите, силни герои в художествената литература. Онзи тип човек, който дори пред лицето на поражението не се отчаива. Помислете за Максимус от Гладиатор, да вървиш твърдо, дори когато си окован, или в героите на Куросава, които запазват честта си непокътната, дори когато целият свят се опитва да ги повали. Те не губят равновесие, не се отказват от достоинството си, а достоинството е мълчалив език, който всеки разбира, особено тези, които са се опитали да те омаловажат. И истината е, че когато поддържате тази поза, въздействието е дълбоко. Тези, които са се отнасяли с презрение към вас, започват да осъзнават, че действията им не са ви сринали, че презрението им не ви е наранило, както се очакваше, че оставате силни, твърди и в мир. Този контраст наранява и поражда съжаление, защото нищо не тежи повече от осъзнаването, че опитът да омаловажите някого се е провалил с гръм и трясък. Вашето спокойствие се превръща в огледало, което разкрива преувеличението на другия човек. И най-интересното е, че това достоинство не ви дистанцира от правилните хора. То само филтрира грешните. Когато решите да запазите собствения си център, вие създавате поле на уважение около себе си. Хората започват да мислят преди да говорят с вас. Започват да оценяват действията ви, започват да осъзнават, че не сте емоционално евтин човек. И това възприятие е идеалният мост към следващия елемент от вашата трансформация – пълна емоционална самодостатъчност. Емоционалната самодостатъчност е повратната точка, която разделя обикновените мъже от истински силните мъже. Когато разберете, че вашите емоции, вашите избори и вашата ценност не могат да бъдат в ръцете на никого другиго, всичко се променя. Самоконтролът престава да бъде вътрешна борба и се превръща в начин на живот. Вече не живеете в очакване на внимание, отговори, одобрение или признание. Живеете с цел. И тази промяна е толкова дълбока, че променя вашата енергия, вашето присъствие и дори начина, по който светът реагира на вас. Голямата слабост на мъжете, които страдат от отхвърляне, е да предадат собствената си стойност на преценката на другите. Когато тя отговори, се чувстваш добре. Когато тя изчезне, се разпадаш. Когато тя те хвали, растеш. Когато тя те критикува, потъваш. Това е като да живееш на емоционално влакче на ужасите, задвижвано от някой друг. И в това няма достоинство. Зависимостта от външно признание превръща силните мъже в нуждаещи се версии на самите себе си. И това убива привличането, увереността и самосъзнанието.
Да бъдеш емоционално самодостатъчен не означава да си студен или безразличен. Означава да бъдеш удовлетворен. Означава да имаш живот, който продължава да тече, с или без нечие присъствие. Означава да имаш толкова солидни вътрешни стълбове, че никое външно мнение не може да те разруши. Нямаш нужда да доказваш нищо на никого, защото живееш в съответствие с собствената си цел. Този вид солидност е рядкост и точно за това е толкова силна. Помислете за най-запомнящите се герои в филмите или литературата. Те никога не разчитат на външна преценка, за да се чувстват завършени. Независимо дали става въпрос за интроспективен Брус Уейн, егоцентричен Джейсън Борн или дори стоически фигури като Сенека и Марк Аврелий, всички те имат нещо общо. Източникът на силата им идва отвътре. Те не молят за признание, движат се с достоинство и светът откликва на движенията им. Самодостатъчността е това, което прави тези герои незабравими. И ето го най-важният момент. Когато станете емоционално самодостатъчни, тези, които не са ви ценели, веднага го забелязват. Защото спирате да се държите като някой, който има нужда. Започвате да се държите като някой, който избира. Нагласите ви се променят, позата ви се променя, погледът ви се променя. И това има пряко въздействие върху това как другите ви възприемат. Липсата на вашата нужда тежи много. Вашата емоционална независимост се превръща в присъствие, което притеснява, провокира съжаление и вдъхва уважение. Най-силното от всичко е, че след като достигнете това ниво на вътрешен баланс, вече не търсите признание, вие го привличате. Хората започват да желаят да бъдат около вас, защото енергията ви е стабилна, центрирана и зряла. Вие се превръщате в мъж, който вдъхва увереност, който излъчва цел, който ходи с достоинство дори в мълчание. И именно тази самодостатъчност поддържа цикъла на вашата еволюция, проправяйки ви пътя към изграждането на по-силни взаимоотношения, по-съзнателни избори и живот, който никой не може да ви отнеме. В крайна сметка въпросът, който остава, е прост, но същевременно и дълбок. Кой искаш да бъдеш от сега нататък? Мъжът, който се губи, опитвайки се да угоди на онези, които не го разпознават, или мъжът, който решава да прегърне собствената си ценност и да живее собствения си живот? Стоическото пътуване, което сте предприели досега, не е за завладяване на някой друг, а за завладяване на себе си. Всяко действие, което видяхме, е част от по-голям пъзел, този на вашата лична трансформация. Важно е да се замислите как сте реагирали на ситуации, които са ви наранили. Отказали ли сте се от силата си? Търсили ли сте одобрение там, където няма взаимност? Позволили ли сте на критиката и презрението да променят кой сте? Или започвате да осъзнавате, че достоинството, самоконтролът и самодостатъчността са истинските стълбове на самоуважение? Тези въпроси не са предназначени да ви обвиняват, а да ви укрепват, защото простият акт на самопитане вече е стъпка към вашето собствено прераждане. Най-интересното е, че когато възприемете тези принципи, вие не променяте само любовния си живот, вие променяте всичко. Работата ви се подобрява, стойката ви се подобрява, енергията ви се подобрява. Ставате по-селективни, по-съзнателни, по-настоятелни. И без да го осъзнавате, вдъхвате уважение от всички около вас, включително и от тези, които някога не са ви ценели. Мъжете, които живеят с цел, нямат нужда да изискват уважение, те го изискват естествено. Сега решението е във вашите ръце. Ще продължите ли с това мислене? Ще позволите ли на тази нова версия на себе си да стане постоянна? Ще поемете ли наистина ролята на лидер на собствения си живот? Трансформацията не се случва за един ден. Тя се случва в ежедневните действия, в границите, които си поставяте, в стратегическата тишина, която избирате, в достоинството, което запазвате. И това е път, който малцина имат смелостта да следват.
Ако това съдържание ви е дало сили, абонирайте се за канала, включете всички известия и го споделете с някой, който се нуждае от тази вътрешна трансформация. Колкото повече мъже събудят тази сила, толкова повече здрави и уважителни взаимоотношения ще се родят. Промяната започва с вас и тя вдъхновява всичко около вас.